Заплатите им ниски, жалки, те са сценаристи вечно малки. Смешките им за подпалки чакат отвели близалки. Главите им кухи празни, заспалия бент най-много ги дразни. Да бачкат за магърдич ги блазни, в очите на балета са чичаци мазни. В Левски Г те са заточени, часът за психиатъра вече е насрочене. Не са забавни от години, мразят ги дори техните роднини. А вица за Киряков, ако мини. Претенциите им са големи, за шоуто хич не им дреме. Те са ходещо меме, на работа друг никой няма да ги вземе. Синове са на масайско племе, да си ходят вече е време. За бюджета са голямо бреме, а зловинарника кога ще спреме? Те са с усмукани пръсти, дявола като ги види се кръсти. Смешките им цинични, мръсни, за слива никой не ги бръсне. Нека истината за тях да лъсне. В Левски Г са облечени, те са лещици недоизпечени, от коли въже довлечени. Имат хиляди пешегизми, срамни и недоизречени. Те са стока трета употреба, имат 5 стотинки в джеба, по-досадни от Виктор и Беба. Мозъкът им като на амеба. Не е ли ясно кой хумора погреба? Дайте хербицид да ги изтреба. Писна ми от словесната им злоупотреба. Ако ги хвана ще ги ева. В Левски Г са обречени, те са лешници недоизпечени, от коли въже довлечени. Имат хиляди пешегизми, срамни и недоизречени. Те са стока трета употреба, имат 5 стотинки в джеба, по-досадни от Виктор и Беба. Мозъкът им като на амеба. Не е ли ясно кой хумора погреба? Дайте хербицид да ги изтреба. Писна ми от словесната им злоупотреба. Ако ги хвана ще ги ева.